Здравейте, в предния клип ви показах как да си направите свещ. Сега исках да ви демонстрирам, че това е малко като запалките Zippo, въобще не се сгася. Ето вижте, ще духам срещу него и то не изгасва. Виждате? Въобще не изгасва. То явно е направено ветроустойчиво. Така че ви показах как да се направите и също, освен малкия мини котлона, може да го използвате и като свещ. Но при места, където много духа, защото виждате, че още не изгасва. Просто не знам как ще изгасне това нещо. Освен ако не го полия с вода. Даже пробвах да го задуша с кенчето. Ето погледнете, виж задушавам го. Нищо му няма. Нищо няма, въобще не изгасва. Не знам, много яко съм го направил, но никъде не може да изгасне, освен ако не го полеете с вода. Благодаря, че ми гледахте отново. Аз съм Тейджбок.